Нека бъдем честни. Манастирски ливади не е кварталът на тишината. Това е кварталът на хора, които обичат да им е удобно. Тук има абсолютно всичко. Мол, магазини, булевард. Именно за това той е толкова предпочитан. Градът навън е динамичен. Домът отвътре трябва да бъде различен. Манастирски ливади е практичен избор. Рядко този квартал излиза качествени 4-стайни апартаменти. Ако търсите стойност, а не просто квадратура, ще се радвам да се свържете с нас и да ви го покажа лично.